Психически симптоми при паник атака. Много често хората получават страх от това, че ще умрат. Загуба на контрол и възможност за логическо разсъждаване. Появява се страх от провал и излагане пред хората. Времето става нереално, може да има забавяне или забързване. Човек започва да си мисли, че полудява. Страх от всичко това, което се случва и неувереност в живота и в себе си. Симптомите са изключително неприятни. Натрапчиви, негативни мисли, които са ирационални. Често хората, които получават паник атаки, имат агорафобия. Чувство, че всичко се случва като на сън, случва се нереално. Това е така наречения симптом на дереализация. А другото чувство е деперсонализация, при което човек има чувството, че е извън своето собствено тяло и това се случва на някой друг. Друг негативен симптом, това е вътрешния диалог със себе си, в който човек води по време на паник атака. Също така се появява страх от самите симптоми и мисли, че това е изключително сериозно заболяване. Чувство, че никой не разбира какво се случва с този, който получава паник атаки. Избягване на места и ситуации, които биха отключили паник. Страх, че каквото и да се случи, няма да мога да се справя. И това е изключително неприятно. Благодаря, че изгледахте това видео. Аз съм Милен Петров и мога да бъда полезен на хора, които имат паник атаки.